моя роден квартал. Как сте? Не ви чух. Как сте? За мен е огромно удоволствие да се кача за втори път, втора година на тая сцена. Това е нещо невероятно. Благодаря най-вече на организаторите на това събитие. Няма да ги изброя поименно, да не пропусна някого, но това, което са направили, е невероятно. Много други квартали ни завиждат и дори днес си говорих с хора, които искат да си закупят апартаменти в лагера, защото много им харесва тук. На вас харесва ли ви? Благодаря ви много, че сте тук, че подкрепяте идеята. Аз съм скромен представител от група Тангра, другите са някъде между вас. Моите приятели от Тангра, Дани Ганчев, Иво Челъков, гитариста, клавириста. Ще направя набързо две песнички, които могат да пеем заедно. За мен отдавна точно така, че вечно съм без да не дава Господ. Но аз със всеки съм готов да споря. Дали това е най-важен на света? Живея на последния етаж, е там. В една мансарда, точно под звездите. Прозореца е моята врата и аз вървя към тях и ги разпитвам дали след време тук под звездите прозореца ще има светлина. Дали тогава пак ще слуша супер се! Днешните поети ще чета. Дали ама дано. И сега най-важното от цялата песен. Дали хазяйката ще идва рано? С какво? Страхотни сте. И вместо да ще се усмихне. Как? Спате ли добре? И пак ли ще звучи невероятно за някой, ако някой пак твърди, че имам най-голямото един прозорец и безброй звезди. Още веднъж, още по-силно. Че имам най-голямото вие. Един прозорец и безброй звезди. Аплодисменти са за вас. Вие пеете по-добре от мене. Благодаря ви много! Още една песен на Тангра и ще предостъпвам сцената на група Фактор, за която ще ви кажа нещо много интересно, което предстои съвсем след дни. Тая песен я пяхме накрая миналата година, горе-долу на същия ден. Така. И може пак да я пееме. Да си вземе с Бог с онази любов, без която
никак не може. Вие не силно. От дома да се връщаш бездомен. Спи булеварда след дългия ден. Спят уморени тротуарите пусти. По ръка вървя с подравилата зима и събира своите чувства. Айде заедно! И все по-далече, и все по-назад. Стъпки остават зад мене. И я просят победен, и я кара по-богат. Аз завя и раздавам надежда. Да си съединим звон с онази любов. Коя? Без коя? Какво? Не! Вие! От дома да се връщаш бездомен. И то в лагера. И все по-далече, и все по-назад. Стъпки остават зад мене. И я просят победен, и я карам по-богат. Аз завя и раздавам надежда. И събирам, раздавам, дори не броя. Айде, Дани! Своите стъжди, града милионен. Аз вървя за да търся теб, любовта. Дани Ганчев. Любовта, без която не може. И сега вие. И все по-далеч. Силно. Точно така. Стъп. И я просят, и я край помога. Браво, Минче. И раздавам надежда. Ай, всички да. И събирам, раздавам, дори не броя своите срещи. Града милионен. Аз съм я за да търся теб, любовта. Любовта, без която не може, без която не може. Любовта, без която не може. Любовта, без която не можем, без която не можем. Искам да ви представя Дани Ганчев от група Тангра, носителя на New Wave в България и на свободата по време на най-гадния режим комунистически.